точно, дето ми показва, че има някаква майка по селце. Тя пътища и тук не бяхме отбори. Не бяхме на много години. Да. Колко ти България? Важно е ти да държиш. Нали? Сега тази среда, брадата вече почва ма сърби. Да. Аз почна да прораса и... Дали една контра? Ага. Защото това брада са предпомен. Гледам се, не мога да го прочета, защото трябва да гледам пътя. Но се се завъртя и картата. Се завъртя и картата. Някъде около е тия стори. Май да. Наближаваме я за Вили Вайло град. Давай, да. Ето, ако има някоя панорама на такова, да забираме. Да, да, да. Сега трябва да се открие, може би, детка някъде тук. Близо се, може би. Сега да на дървета, може би се вижда тук. На мен ми карс, отясно ми го дава и на мен го е тук. Превишавате ограничението на скоростта. То зависи с 80. Те тук сложили 60, ще кажа, че хората прилито и са карали с 200. Ще някой може да е карал с 200. Кажи гараж, че с 200, защото отсечеш всички дравчета, които са ти напрети. Това е невъзможно, господи. Това е физически невъзможно, спад колата си. Това е страшно висока скорост за този път. Дъбовец и Вайло град направо. Не направо ли казах? Май да. Да, тук за селата, а? Маджарово. Маджарово 17, малки воден.
Да, напред Ивайловград. Тук пише 43. 43 пише, да. До Ивайловград? Да. Но тук ми не мога да е до 37. Може от табелата да е. Не, някак са сгрешени табели някои. И още ги. А, не, не. Не, ме много дава, че се приближаваме, е голе 36. Да. И 20 до селото. Да, явно се движим на юг, ама аз някак съм се строя на север се движим. Сега има къде да знам. Да не идем в Монтана. Вижда ли си изглежда? Още не. Ато, няма се малко тук. На краката. Се побърка, бе, човек. Пачва поле, брай. Сте го пишу. Каза, че си бил помак. Ще пасна малко. Мога да имате да си каза падне майко. Някъде и там я забирам момчета. Просто тук се не можем го видим. Да. После съмняваш да сме объркали пак пътя. Да, да сме съмняваш. Представяш? Ние точно за моите пътя също. А сега след малко може би ще е дъбо. Сега наближаваме някакво населено място тук. След 50 лет, да. Дъбовски дол би трябвало. Сега ще е дъбовец пише. Дъбовец? Да. Или значи ти обратно. А? А, ти и то. Както обратно? Да, дъбовец е след малко градище. Ами къде? Ужас. Що бе, так, значи правилно? А? Малко градище дъбовец. Но обратно, от Ивайловград се тръгне, малко градище, дъбове, пък от дъбър. А, да, да, може да, така, да, да, да. Ма не бе, той табелите го показва, че Ивайловград направо. Да, да, да. Сега че километрите може да са сбъркани като и майната му. Не, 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 селото, аз мисля, че може е така да е, да, дъбове се това малко градище. Като идваш от Ивайловград. Да, не, не. Сега ще видим. Но иначе точно в малки градищите за победни гори, трябва да бъдат. Малко градищи към Немец, няма да бъдат. Няма да бъдат. Няма да бъдат. Аре, бе, ви извадите пъти телефони, вижте на мапса, бе. Аре, иде. Аз съм... Не мога разбирам кога да бъда. Ами... Чисти и туди да те намери и да видим на къде сме. О, аз съм го деинсталирал ти. Кое бре? Да, тя карти, марки, ще помахнал. И вие луди ли си, да. Това може някъде да ти помогне, да си майнеш карти? Не взема място в паметта. YouTube съм се изстрил. Верно? Да. Дъбове. И постоянно ми смисля, че нямам място. Значи съм забравял. Ако идваш от Ивайловград е първо малко градище, после да. Да, да. Пак ние сега отиваме към Ивайловград. Да, да, така е, да. Така е, да. Той бях. Боже, събара да е лото. И преди 7 години бяха, ама минахме през Гърция. Тук ни мина. Вълче поле. Къде си, брате, къде служиш? Абе, то тук и магазин сигурно няма.